С Ставри Калинов пребродихме и Виена, центъра. Помпозна, интересна, архитектурно величава. И моят приятел, абсолютно въодушевен, ще ви каже две приказки сега. Заповядай, Ставри. Защо ме изнудваш? Ще бъда малко вулгарен. Култа ни го тура, култура. Тук разбрах, че всичко това ни го слагат в нас. Турането е да даваш, а не да правиш онази работа, която си мислиме. Да тураш, т.е. да си готов да даваш, да създаваш, да създаваш. Измисли го малко историята да ми дадеш. Много те моля. Ето го паметника, който е изключителна скулптура. Благодаря ти за този момент. Тоест, момент, значи моя ментал. Моя разум, моето откровение, моето съчетено, съчетимо, съчетаемо. Ето това е Ставри. Ако не знаете, това е Ставри. Аз съм дезоксирибоnuклеиново съобщение и съм равен на всичките, които са работили в този град. Само, че времето ми е друго и местото, където живях е друго. Съжалявам. Плаче ми се. Готов съм да се гръмна. Ха-ха-ха.